¿quién será? ¡Todo! Специално обръщаваме за Албин и за стъката много специално и за сватовете много специално, за жените на оркестъра специално от град Нови пазар, от Тарафа. Студио. Папина купуне от Албин Долар. Ца, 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 ца. Лапната си е от семейството на наши, специално потребява семейството на Батко и Рул и най-красивите подушици и също прекрасните красици. Айде, ще наши! Yes, yes! Yes, man! Улна цака чалма и се затвора с окипси. Ана же! Специално Зетя и също Амет Кръстика. Двамата братя Стоянови и най-божите специално за семейството на Батко и Рол. И поздравява специално абсолютно всички гости. От най-малките до големите специално.
Наша сестра!